И аз се озовах в Може нищото да си по пиеш джапа. кафето сутрин с него. Колата Може да няма. си седиш с него, Опашката далеч. Гледам телефона, няма покритие. Пълен цирк. И аз така си премина границата, няма кой да ме спре да ме проверява. Малките влизат в библиотеката и няма да поздравяват. Ама аз си търся кола. Такова директно хи-хи-хи. Тича срещу мене, като подивяла, дъхне и Просто стига. летяща вещ. Като влезете, аз съм тук, ще ми кажете добър сен и няма да крещите. В продължение на месеци само за Алекс мислеше и накрая, нали... Ето за кого да си мисля. Така, обаче, Алекс си хвана друга междувременно. Пете ти разбрали, че на Нели сина и ще учи в Германия? Тръгваме заедно Не да съм се прибираме. браво на децата. А за Абе, нашата кола, не всички една са опашка така. Примерно Елеонора на Маги. А тя кой клас стана? Той без това са запушени границите, само вие липсва. А ние какво да правим? Това дете, ама Ние няма да малко каже, свят да видим. да дойде да каже Какво да здрасти. правим? Ани. Само да седим и да гледаме? Ти го питаш, що седи като бурсук. Много се извинявам за закъснението. За какво се извиняваш? Точно на време си. Добро утро, Арче! Добро утро. Не съм свикнала да закъснявам. Ти ако за това се притесняваш, кафенце искаш ли? Не, благодаря. Поздравление за статията. Мерси. Седни. Пиши сега с главни букви. Заповед. За прекратяване на трудов договор. Сериозно ли? Не, разбира се. Представяш ли си точно теб да уволня? Тогава какво? Точно обратното. Предлагам ти повишение. Как така? Как? Като ти се дава, взимай. Ще те преместим в централния офис. В София. Да, в София. Такава възможност се открива един път. Сигурен съм, че ще ти се отрази добре. Благодаря ви, но ще се наложи да ви откажа. Да ми откажеш?
Вие някога имали ли сте връзка от разстояние, господин Захариев? Не. Аз също. Не искам и да имам. Извинете ме. Ларче от работа ли? Да. Емил още не се е прибрал. А ти какво работиш, ако не е тайна? Тайна е. Отивам вчера за изпита и ме викат Емил Делянов. И аз казвам, аз съм Емил Деянов. Така си съм написал. Да, аз не ги пиша тия протоколи. Аз да съм се явил, това било важното. Ами ако не ти зачитат резултата? Не, и аз това се чудя, ходи се разправи. Аз заминавам. Сериозен съм, отивам да следвам в Мюнхен. В Мюнхен? Да. Най-сетне ми одобриха молбата. Браво! Къде ми е часовника? Колко ми приличаш на Захариев? Кой Захариев? Шефа. Какво за него? Широко ви е около врата. Все говорите за възможности. Предлагате, разпореждате, оправяте. Какво оправяте? Живота ли ще оправите? Като ти се дава, взимай. Взимай, а какво оставяш? До вечера ще се види.
запалила това с пелетите. увеличение с задна Ма дата. то не било изчистено от Септември нещо. месец ти разбираш. Абе, оня ден майка ми излиза и вика, гледам нагоре един дим. Абе, майко, какъв дим ще излезе? То парното е на пелети, то не е като да се пали всеки ден. За какво му е домъчнял? Гледам нагоре. Казват, че жена му води детето му всяка седмица в Гърция. Че то не зависи ли от Яна Димитрова? Тя била завалила камината и то се Каже, напъкова. главната няма пари. Какво зависи? Той я питал. Яна Димитрова да си назначи нормални общи работници. Като не могат да плащат. Ма то така става и за други професии. Важно. Ще сложат някой да ти проектира сградата, дето въобще не разбира. И после уния ще ти я построят и ще има да се молиш да не ти се срути. Ма не, то навсякъде е така. Ета и комшията Цецо. О, моля ти се, Цецо. Цецо ми е общ работник. Какъв общ работник може да ти е Цецо? Започна по програма 4 часа. Та Цецо едвам ходи. Каква работа може да ти свърши? Не зная дали си изпитвал това чувство. Очакваш нещо много дълго. Толкова дълго, че забравяш точното му име. Господин Захариев, добро утро. Какво става с Емил? Нищо не става, той замина. Покрай него и статията замина. Господин Захариев, имам чувството, че сякаш така сами си укриваме данъците. Никакви данъци не укриваме, Валентине. Напоследък нивото ни под всяка критика. Това означава, че крадем пари ли? Не, но някои хора не си изпълняват задълженията. Твоята работа не е изключение. В последно време качеството на материалите не е завидно. Да, защото редакторите се превърнаха в писатели, а писателите в свидетели. И аз силно ще настоявам за позицията ли на редактор. Мисля, че на мен доста повече да ляга. Това не го определяш ти. Ако продължавате да не изпълняват задълженията си, ще бъда принуден да взема мерки. Аз ще взема мерки. Успех с новата длъжност.
Nein. Nein, das ist direkt da. 20 Minuten. Weißt du, wo wir draußen waren? Oh, Entschuldigung. Am Mittag essen wir dann in dieser Ebene da. Selber bezahlen? Wo ist denn da bei den ganzen Restaurants, da bei diesen. Warte, dass du happy gehst. Ей, момиче! Къде е център? Кой център? Ами как кой? Ти не си ли за там? Аз съм за тук. Какво има в тая пустош?